Сега баци, подай ми уния неща. Да, кое е? Ей, тия неща, дето там стърчат. Абе, за какво си тия бухлуци от Лидъл, къде купи чапата и ти от завторска употреба? Йоро, това може да го оставиш. Ей, тега пляска. Това панталон, къде го за втората употреба, 10 бройки сужи с штампа. Е, но сме сложили наши етикети. Имаш час и половина след реакцията ще ти се стъщи. Така, започваме. Здравейте хора, ние сме три осми. Вау! Аз съм Мъция, вие не сте. Това е Иония, вие не сте. Не, аз съм Фръци. Не, това е Фръци. Ние сме Мъци, Фръци и Пръци. И Пръци. Я ме мърко на сон, бе. Ами то това видео се качва след като сме се върнали от турне. Не знам как сме се изкарали и дали изобщо сме се върнали, но да, било е страхотно. Йее! Аз не бях, но беше страхотно и мога... Все пак искам да благодаря на абсолютно всички, които дойдохте и с които си изкарахме едни незабравими, готини изживявания. Но тия, с които не сме... най-великите. Те, с които не са дошли, не са ни уважили. Сърдеви се. Така. И аз ви се сърдя, между другото. Аз... Всяка година каним Сандев с нас на турне, но той не казва, ми харесва. Оф, не ми се занимава с тия деца. Не! И понякога с 30 годишни, защото имаме и по 30 годишни. Казвам, нямате пари да ме поканите. Все още сме в Back to School кампания. Ако искате, може да си вземете нещо от Кондан с 10% отстъпка до 15. Каквото и да е, на всичко има отстъпка и на всеки артикул подаряваме от нашите тетрадки. Имаме чанти. От Лидъл. Не са от Лидъл, бе. Билата, де, да. Но добре, тия чанти не си ги шиеме сами. Аха! Имаме. Не, отбивате за по 2 лева и ги пробутват. Не са по 2 лева. И освен това имаме чисто новите ни панталони, аз вече ги кръстих по някакъв начин, ама заправих как. Карго. Спектрум. Е, нали ме пита кое е най-подходящо, аз си казах, че спектрум е най-подходящо. Така ли? Е, защото питах много хора и точно по тебе ще те запомна. Леле. Да, спектрум. Това са новите ни панталони, всъщност това е детския модел, а ти се за Йони. Това ще ми стане на... Не бе, ма са много яки, вижте какъв детайл. Тук нарочно да е газарско на пръстците, сеща ли се цак-цак? Да, да ви спира кръвта, да не може да ходите. Ма буквално аз хода така. Ето виж с такива. Я? Ето гледай. Ама неговите са по... Е, тия са малко гадни. По-такива. По-грозни. Докато тия наистина са много по-хубави. Верно, от втората потреба обаче... Не са, тия сами си ги правиме. А, ето. Даже аз сега съм с такива панталони, мога да ги сваля да ви ги покажа, но няма не, да не, сега. Аз пожелах да ми подарят едни, те ми подариха, но... Само на дедовия му ставали. Но ще трябва по-голям размер за мен. Да, и затова специално за Сандев направихме два пъти XL размер, така че има на сайта два пъти XL панталони. Да. И предлагам направо да започваме, днес ще реагираме на съдби на кръстопът. О. Изненадан ли си? Изненадах се, мислех ли ще снимаме видове хора. Не. А, вкарай го! И предлагам да започваме. Аз си направя цялата клапа с някакви лепенки с спомени и емоции. Браво! За сега не се справяш това. За сега много спомени. Ама аз имам в офиса много такива, но просто не съм донесъл да ги залепа. Айде, кой ще чука клапата? Искам, чука ми се днес. Айде да се чука и аз моля да я полижа малко или... Еми, защото тая клапа е само чукана, малко разнообразие да има. Не, ще се забия некоя трескало език. Не разбирам мръсният език. Айде ще чукам аз. Спри! Не си! Отивай! Ще ми бъде тъжно! Васил Найденов днес е на участие, а след малко ще видите и... Искам да ви кажа, че ако останете до края на видеото, ще разкрия една тайна. Как ги пре? Това искам да пре. Не. Тебе те пре. Що? Защото Йони съвсем скоро трябва да си тръгва, има час при заболекаря. Ще го дупчат. Да, ще го дупчат. Има час да го дупчат. В елитния столичен квартал Бояна живее семейството на Михаил и Елена Христови. Двете им деца, Калина и Мартин... Трябваше и ние да си правим такива снимки. Ма тези снимки. Ма това беше гадна храна, дето му буташе в устата на този горкият. Тя като гледам ги мета храна в устите още е. Абе. Това пак не е. Тая билярна топка не е ли малко по-голяма, отколкото трябва да бъде? О, скъпи, това е футболна топка на капа, когато заредиш 1000 литра на OMV ти даваха безплатна. Не, с 50% от стъпка. Да, дава ти и на OMV е такива. Абе. Значи това, ако беше някой, ако беше някой изкован ютубър, щеше да ти се разсърди, че такава говори за стоката. Не, аз ще шегувам. И вика, кокаина ми бил като тебе шир. Базикам се, бе. Базикам се, хубави са. Кокаина ли? Кокаина му е добър. Но? Винаги има но. Обаче. Всъщност,
Дайте си говорим нещо. Как сте вие днес? Как си прекарахте? Ама ние тук сме някакви, виж, много сме мънички с Йони изведнъж. Какво и дай си с цвета на джаба. Ама тя и косата и шапката са ми така. Не бе, уникален си. Да, факт. Кажи си. Ай, факт. Искам да кажете, помислете хубаво, синоним на перфектен. На три кажете. Синоним на перфектен. Какво дойде на къл? Едно, две, три. Сандев. Благодаря. Все още не подозират, че преди 48 часа се е случило нещо, което ще промени живота на цялото семейство. Видяхте ли майката как спря детето да не се обеси? Не. Ех, да не се обеси горкото детето така. Аз още съм зашеметен от красотата и перфектността на Сандев. Всички са зашеметени, всички зрители. Кажете, не сте ли зашематени от моята прелест? Пишете в коментарите да и пак кажете дали искате да направя видео за Ванга след като се върнем от турне, ще взема да направя. Баба Ванга е предсказала това видео. Да. Защото аз вярвам баба Ванга, просто той ме инфлуенсва. Не, виж сега, тя е съществувала. Може да вярваме в нея. Въпросът е... А мене баба Ванга ме предсказва, така че аз вярвам. Да, само че след като се роди. Ке се роди тиктокорът Йоан Петър през 2002 година. Е, казвала е на дядо му, ще ти се роди внук. Оу. През 2002 година. Че ще има две двойки в датата. И в бележника. Ама тя нищо чудно да му е казвала. Нищо чудно да му е казвала, ще има две двойки. Или две тройки. Или две четворки. Или две петици. Или две частици и така. И то се едно ще е така. Да, ще му се роди внук 6600 година. Е, в интерес на истината ти даже си му прав внук, така че предсказанието и нуцки. Нуцки, да. След поредния ден, прекаран в домакинстване и грижи за децата, Елена очаква Михаил да се прибере от работа и да прекарат една хубава. И той идва и си е пуснал на уредбата в колата. Ние сме лошите, страшни. Да изпеем. Той пожела си съдбата. Забравете даже наше имена! Добре дошъл, Васил Бошков! Всъщност това празнуваме днес. Елена усеща, че нещо не е наред. Когато Михаил и казва, че трябва да поговорят, тя вече знае, че въпросът е сериозен. Това не е ли Тони Стораро като слаб? А това не е ли дух отзад? Да. А това не ти ли причина от тези рейнджерите в Star Wars? Да, бе, да. Ти ли жената? Да, това наистина е жълтия рейнджер. А тя начин тази ми прилича на картичка. Картичка? А да кажем ли имената си? Да, аз съм Мартин Светославов Мъката. Аз съм... Момъкъня. Аз съм Конгли... Новината, че мъжът е влюбен в друга жена, заварва Елена напълно неподготвена. А той е влюбен в друга жена, не знам как е успял. Тази е готино. Ами... Ема са за тоя труп, тази жена е симпатична. Да, да са... Сега жена е дошъл ми тук, не знам от аз проклетник. Айде, претенции вече, каква да е жената и... Да, па даже и друга е има. Не си, че жена намерил, па е... Тупе, бати постижението жена да намериш. А тя прилича на миньончета, така че... Прилича. Не знам какво не харесва. И това не е всичко. Михаил иска развод и то веднага. Халката на мушамата. Край. Ама за беда на хората, като тръгна се разделят, то се минават с някакви много процедури, май доста време се чака, за да се разведеш официално. Те ще се залюбят през това време пък. Ето затова са го направили, да може, ако да има нещо, да промениш. Да. Целият свят на Елена се срива за секунди. Той според мен този апартамент просто е нейн и той затова се оженил с нея, за да има 50%. Е, как ние с Тео разделихме се след няколко месеца пак заедно. Да, ако се бехме тръгнали да се развеждаме... Да, да не ти вземе етажа в Ихтимон. Да. Те затова не го направили хората. Аз се чудих защо толкова бързо се събрахте. Как ще ми взима? Не. Направо не знам откъде ми дойде. Е така от нищото. 15 години всичко беше наред. Изведнъж. Не знам откъде ми дойде, аз съм в критическа. От 5 години вече. Така ли работи? Кое? Аз защото не знам жените кога имат и кога не. Ами мисля, че след 40. Имат вече. А преди това не. А не, те пият някакви хормони, за да си забават менопаузата, защото след това се сбабичосвали по-бързо. А те искат да си се трескат напред-назад. Искат и фонни фенса да качат. Щопе бабките не могат да се трескат. Те могат, просто нямат цикъл. Ама пак се трескат. Ма те бабите до последно трескат. И не са лоши. Аз на твоите години някъде го разбрах. Те никога не спират. Ма те не са и лоши. Всичко съм очаквала, но не и това. Аз какво да направя? Влюбих се. Влюбих се в тази жена. Той с розовата риска разбрах на къде. Така ли каза? Умрих се. Не, влюбих се. Влюбих се. Случи се.
Хората ни сочеха за пример. Гледай, не взимай пример от тия. Това е лош пример. Първо за пример са ги сочили. Ха-ха, виж ги, тези са страхотни. Ха-ха, вижте ги тия, уникално семейство. Бяхме щастливи заедно. Или поне аз си мислех, че сме щастливи. Казах и го, няма право да ми се сърди. Бях честен с нея. Не! Верно ли вика, няма право да ми се сърди. Ма и аз бих изгонил жена, която яде динята по това начин. Да. Като глигам. Няма не, те в анимационните филмчета така ги ядат. Да. Няма право да ме се сърди. А всъщност той... Ма тя не гъка. Не, той казва, няма право да ми се сърди. Та ли? Плюс това той сега ще признае, че вече във връзка с мъж, който се казва Христо. Какво се фръцкаш, бе, фръци? Абе, фръци, къде така, бе? На тези столове ми се изкриви гръмначния стълб. Ма ти седиш тук от 10 минути. Именно. Ма те и той ги взима от втората употреба заедно с сетия на кило. Не, бе, това са ни прекрасните столове от Експедо. Ама за мърчанище. Сумете защитавам, мърча. Мърча си го правим. Ти знаеш ли този панталон, дето ни го държиш колко струва да се направи? Много пари, знам. Сигурно цели 9-10 лева. Не, шегувам се, хора. Вие знаете, че се шегувам. Това са наистина хубави панталони и нямаме турби. Чувство за хумор, не се шегувам. Нямаме чувство за хумор. И турби за пазар. Ще те туриме в тази турба. Хубави турба за пазар. Между другото, може да издържи до 2 дини. Поред мене, вземете си. Ама някакви по-манечки. Защото в билата същите няма да издържат. Нема ли да ни кажеш нещо за вазите? Ама вазите? Всеки като дойде в студиото и веднага, о, вазите. От една умрела бабичка ги взеха на по-евтино. Тя жената си ги е пазила от... По-евтино ние си ги взехме. Пари не сме давали. Решението на Михаил води до сериозни последствия. Най-вече за Елена, която е свикнала изцяло да разчита на съпруга си. За пръв път от 15 години тя ще трябва да разчита единствено на себе си. И дават кадър как той подава пари. Тя трябва да разчита само на себе си. Ама това за последните, другите вече са за приятелят му Христо. Ама много гей темата днеска ни се провожда навсякъде. Ма... гледаме обикновени хетеросексуални ютубъри. Ама виж го, че е с розовата риска, виж го как говори. Аз ви казвам, че има нещо. Да бе, главата ти няма нужда да е в кадър. 40 годишният предприемач обаче вярва, че това няма да е проблем. Мишо настоява да си изнесе от жилището му. Какво ще стане с мене? Накрая ще стана на улицата, без пари, без работа, а децата ми... Той ще си гледа децата. Да, тя ще направи OnlyFans, толкова ли е сложно, ма? Ами сложно, защото тя е вече възрастна, няма много любители на стари жени. Ти ще кажеш, че няма, знаеш ли колко има? Пишете в коментарите, вие любители на по-възрастни милвки ли сте. Ао, лунката е джойна от Телеграм, става страшно. Ао. Децата ми си свикнали с тази къща, но изградили си свой свят. За тях ще е един голям шок, ако напуснат и отидат на друго място. След сватбата... Бачи с хлупената къщурка. Това ли искат да обитават всичките? Но пък е Велепи отпред. Отпред, точно да. Тук майчина миловка. Сетих най-напред. Довършете. Е, много е дипово. Не, то просто, че майката го е милвала, не е нещо... Младото семейство се нанася във фамилната къща на Михаил. Още докато е бременна с Калина, Елена спира да работи. Ама по-интересно как всичките им фамилни снимки са направени в един и същи ден с едни и същи дрехи. Тук това е взето от някъде. Ние няма как да знаем дали това наистина е майката. Да, това е просто някаква снимка от Васка чистачката от съдебен спор. Като предприемач, съпругът ти печели достатъчно. Съпругът ти, що не си е направил някаква процедура на зърната да си ги уеднакви? Да, едното надолу, едното нагоре. Праци с и той като предприемач, да. Какво работи? Какво правят предприемачите? Ма не знам, ма е защото много... Защото знам, че когато си лайф коуч и искаш да докажеш на хората, че имаш много пари, те те питат, ама с какво се занимаваш и ти казваш, ами аз съм предприемач. На какво? В смисъл, какво представлява това да си предприемач? Какво предприемаш? В смисъл, аз не знам, ама е много модерно да си предприемач. И тя може да се посвети на семейството. Е, хубава работа. Е, сега. Ама вижте попа как се усмихна. Ама попа е много страшен. Изглежда като личния ми лектор, доктор Делев. Лектор? Имаш ли, че лектор?
Имаш личен лектор. Абе, бегай, бе. Е, това е един умен човек. Един е такъв лапсус да не направи човек. Личен лектор. Какво, Йоши? Не, бе, помислих, че това е част от косата. Викам, тая пебати Рапунцел, каква коса има. А, то, ама това е само един кичур надолу, обаче. Не, то това е някаква пръчка. Свещ, това е свещ. Това е свещ със стойка отдолу. Прилича на по-малкия нисин, ще да кажем, ние не сме двойка. В смисъл, виж, сме тройка. По-нисичък, ама не, Йони, виж се, ти приличаш на 10 годишно момченце до нас. Особено до мен. Аз ами той, защото се е разплюндил. Мене съм се разплюндил, ама тук на маста... Е... Айде всичките така да реагираме. Айде. Некой ще пусне ли видеото? Бачи, я подай тези семки оттам. А, той има там семки. Да, си викнеме Сашка Васева. Айде, дай, викай Сашка Васева. Сашки, я влизай, ма! Айде, има там едни семки и една вафла с сливи. Моля си. Да не си пазарувал от някой хипермаркет. Не, пари за такива. Семки и такива работи, защото гледам, че и турба има тук. Семки и бомбо. Абе. Аз си чула всеки момент как да вмъкна за турбата от хипермаркета. Продаваме текстилни турби. Стига, бе! Да! Турбата и лепнал една снимка и айде. Купувайте! Купувайте в линк отгоре. Купувайте бълъци. Купувайте в линк отгоре на промоция. Няма в описанието е. Елена винаги е вярвала, че животът им е перфектен. Абе, до епизодът на начало ли почва с тези снимки? Той нали така почна? Да. Ей, ето е пак топката на Капа. А, да, Капо Верде. Той сигурно е тираджия всъщност. Това е предприемач. Нема завой ляв и десен. И обратен. Ма това може да предприемаш много неща. Той е тираджия в Канада и затова е заредил 1000 литра наведнъж. Ето. Защото трябваше наведнъж, само така получаваш 50% отстъпка за топка Капа. Омъжила се за любовта на живота си, имат две прекрасни деца и стандарт, за който много хора биха им завидели. Тя никога не е предполагала, че един ден... Това беше наистина заслужава аплодисменти. Браво, браво. Това как сме направили? Много сложно според мен. А, много сложно. Това е някакъв автоматичен... Не, не, това е истинска снимка скъсана, обаче виж, без ръце е скъсан. Много интересно. Е, просто ръцете с гринскрин. А, да. Всичко това ще рухне. Ама шапката им е под всеква критика. Ужас. Тук е някакви снимки, дето се късат сами извън шапката. Изчула. Докато вижте, моята шапка си е топ. Това е смешно. Тук може на неща, които не са смешни, да слагаш ха-ха-ха. Стига, бе! Два дни след като Михаил иска развод, Елена все още е в шок. Въпреки отчаяните й молби, той отказва да промени решението си. Елена е принудена да потърси. А тя какво му се моли ли? Да, моля те остави. Тя, защото няма къде да живее. Не, че иска да си го запази и си го обича, но просто е, че няма къде да живее. Тя няма къде да оди, няма пари тая, няма още OnlyFans. И сега мъжа ми ме напуска и ме гони и тя почва вече в OnlyFans да прави регистрация. Я чакайте, търси си имоти, тук ще стане интересно. Да не предприема и тя нещо. Я да ви имоти, да... бе, тя решава кръстословица. А багай, искам да ви се похваля днес, какво си купих от билата. Виж, сега съм още чантата. Ето кога си купих. Много е хубаво. И чантата не е... Ти нямаш ли си пазарска количка? И чантата не е лоша. И му е плинка долу. Трябваше да кажа, стига, бе! Стига, бе! А не по сценария. Краси, пристани! Децата все още не знаят, че родителите им ще се развеждат. Не е ясно и при кого ще живеят след раздялата. Хайде, мамо, да тръгваме. Чакай малко. Мамо, да тръгваме на танци, съм пак ще закъснея. Децата не знаят, че родителите им си развеждат, ама тя пред всички си ограждала в отдел имоти. Да се прави на жертва. Тристаен апартамент. За разведени дами. Топиче с купиле с 7 букви. Танците за днес ли бях? Ими за днес, айде да ме закараш. Вече закъснявам, да. Калина, имам много важна работа. Да, да си четеш вестника. Калина, дръж се както трябва. Имам ангажимент. Няма да бъде с смръдливия рейс. Достатъчно голям. Какво каза? Опа, тук сме хай левел, май. Абе, хай левел. Вие че още не са си прибрали ухата отзад. Между другото и моята уха е стояла до март, април, май, юни, юли, август. Не си имал в какво да събереш играчките.
Но сега вече имаш. Но сега вече между другото имам, да, и хляба, и всичко ежедневно. Мога да си побера в новата чанта на Кунданс, която се казва... Няма име. Веси. Не, примерно Веси, защото не е Веси. Между другото е много удобно и хляб, всичко може да си поберете. И а учебници. Пък, момчета, да ви се похваля, какво си взех от втората? Днеска отивам в магазина, втора употреба и гледай, аре, бате, панталон. Викам, супер. Писам и отивам да пикая. Викам, сигурно ще ми стане, той не мога да влезне от него. То няма размери. Не, шугувам се, има, вече има хикс, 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 колкото искате ел. Хайде сега най-накрая да е нещо забавно, без това мъци, да реагираме. Айде, дай малко семки. Ми няма да ходя с този смръдлив рейс. Да, този говориш така. Ост, писна ми добре, че поне баща ми е нормален. В тази къща няма спокойствие. Калина! Елена осъзнава, че все по-трудно... Този канал най-накрая ще стане забавен. Мъци се изнесе. Но между другото, втората потреба... Не е лошо това панталон, ама... Ма е доста носен. Те така ги продават. Кунданс ли, какво бе? Не знам, а така ми е много чил просто да смея си се, гледам си някакво филмче, пия си и люпа си семки. Той само люби семки на стендъп комеди. Иначе как си, какво става? Добре, знам. Тук за турнето се подготвяме. А, защото ти снимано преди турнето. И какво? Турнето. Готово, яко. А до година ти може си, яко. Как е чадото ти? Добре, расте. Боже, прави физиономи вече. Расте, но не старе. Да, да, наистина да. А то е ясно така. Не, ясно така, верно. Надявам се. Този канал най-накрая ще стане забавен. Как се мисля изобщо тази коса? Ти ми майче се е загащил малко в гащата отзад. Ела да ми помогнеш. Ти като акаш, слагай после една лента за отместо престъпления. Що? На туалет. Що, мериш ли какво? Не. Бас, стоях за 30 секунди, само го поснах и излезнах. Какво? Аз си изненадах, че такова зайче може да произведе такава смрад. Ама, каква смрад, глупо си? Не, то ми харесва. Ама... Извъртеняк. Да. Той ме кара да пръда в буркани да ме рише. И мен? Някак си... Успя ли да се срешиш, най-нека? Той отиде да се реши, между другото. Той отиде да се ре, а той отиде да се реши. И се справи да страхотно. Той се реши в кенефа. Сдържа емоциите си и позволява кризата в отношенията и с Михаил да влияят върху отношенията и с децата. Разбира се, за това е виновен Михаил. Предполагам, че го гони кризата на средната възраст. Абе, аз тук си играя си на тетри, защото нещо на мястото... Чакай, я малко да те питам нещо само. Извинявай, че имам въпрос. Абе, ти да те искам от това е хора, правихме... Хора, правихме сега, от този лек си ги взе това, че не разбирам. Хора, правихме реакция. Че има за по 10 лева. Хора, правихме базици по телефона и там се обаждахме в OLX на обяви, защото продаваха същата тениска в OLX. И той мъти си я поръча и му дойде за 10 лева си я взе. И са хората си продават старите дрехи. Не всеки си ги използва. Реално, втората употреба всичко има. Само сгъбам панталона, не кам, нищо не ли. Давай, стига, бе! Е, и на други се случва. И на други мъже им се случвало, но те не си загърбват живота, е така. Не си зачерпват семейството. Значи да разбирам, че тя е някаква... Окей, бе, да ходи да ми изневерява, но да ме остави да живея тук. Точно бе, така. Да, това и е топ-топ. Елена не разбира как е възможно толкова лесно да се зачеркнат 15 години съвместен живот. Е, 15 години. Ние сме приятели от по-дълго. Том е омръзнал на човека и той с розовата риска искаше да й подскаже, ма тя не разбира тази скучубра. Тя се опитва да търси грешките в себе си, но Михаил не спира да повтаря, че вината е само негова. Това я обърква още повече. Ма той епизод е някакъв много по-добре обработен от останете. Гледай как да. Слагат някакви такива ретроспекции, какво е стало. Ретрограден Меркурий, да. Е, ма те, монтажистите в нова, понякога се стараят повече, друг път се стараят по-малко. А да, мен така ми прави впечатление. Но нашия монтажист Джоро винаги се старае еднакво добре за всичко. Да, а други монтажисти имате ли? Имаме и други монтажисти. Но за тях какво? Ами един се казва... Да, който искам да го пъна на клада. А другия, как се казва? Другия се казва Методи. Какво той... ви е мнението за него? Той е на метамфетамини според мен и затова така се казва. Докато обработва вида... Да, какво?
Ами не знам, той моите не ги обработва. А на кой? Ами на Йони, ти доволен ли си? Йони, я кажи ти какво мислиш за... Не става, но е смотан. Разкажете повече. Искат да знаят. Айде на подкаста ще разказвам. Добре, на подкаста задължително да гледате за монтажистите. Сляпа ли съм била аз? Не знам. Или аз съм сляпа, или той е голям актьор. Или аз съм била врачка, или... Е, ма той казва, искам да се разведеме, влюбих се в друга. Да. Защо сигурно има други жени. Ама не, ма той казва, че не иска да са заедно, тя вече... Ау, звъни ти жена ти да те проверява, че е хло. Опа, да. Прибирай се веднага. А сърди ли се? Е, не. Е, не. Тя покрай мене много му се сърди, не знам защо. Не бе, не се сърди бе, просто мислиш, че по-радно по-бързо ще се прибереш, за да измиеш чините, да сготвиш и да отидеш на пазар. И да ме набие. И да те набие. Хора, не забравяйте, че имам афилиейт линк в Озон.bg, можете да го откриете долу в описанието, както и да го сканирате от екраните пред вас, може да си вземете нещо за първи учебен ден, ако не намерите това, което търсите в Кондас. Използвайки го, вие ще ме подкрепите супер много в развитието на този канал, за което супер много ви благодаря. Продължаваме. Сигурно имало и други жени. Последните няколко години, не знам, просто се отдалечихме. Айде, стана лошо сега. Ало? По-добре не се прибирай. Страстта между нас охладня. Тя иска едно, аз друго. Не искат ли двамата мъже? Да. Не, тя не иска мъже, иска да живее там. А, добре. Вече има чувство, че живеем на различни планети. Сигурно вече не съм интересна. Аз съм обикновена домакиня. Аз не знам как 15 години си му била интересна. Чакай да чуем тя обикновена домакиня, да чуем той какво е. Той е бизнесмен. Като се върне вкъщи, какво да му говоря? Кое предаване съм изгледала по телевизията ли? Аз по цял ден съм вкъщи. Чистия, гледам децата. Той ходи по бизнес срещи. Ма какво означава аз по цял ден съм вкъщи, чистия, гледам децата? Чистенето ти е горе-долу един път седмично. Дори да готвиш всеки ден, ти може да правиш много други неща. Децата, доколкото виждаме, са някакви тинейджери. Какво абсолютно им гледа? Те са големи, да, а той е предприемач, мъже. И бизнесмен. Предприема някакви действия. Кой знае от кога спи с оная? Плаках, виках, молих го да ми каже коя е, мълчи. Рових му и с телефона, всичко е изтрил. Те още ли живеят заедно няколко дни, докато се разведат? Ми да, явно да. Е, той ще ни се дигне чукалата и да си отиде. А, защото нали, апартаментът е негов, той иска тя да се изнесе. Всъщност там е за връзката в епизода. Той е интересно, мам. Той да й каже, дам ти една седмица да се събере всичко и да се махнеш и през тази една седмица да фане новата му любовница, да отиде някъде на хотел, някъде. Те така се правят нещата. Аз не че разбирам. А, виж как знае. Или студио, ако си има. Да, примерно студиото да ги води. Еми да. Така правят всички. Така правят всички. И сега хората кой знае какво ще си помислят. А вие много готино ви е студиото, между другото много ви е свежо. Но благодаря ти. Ние каним много ютубъри да снимат на нашите сетове, ако искат. А. И им отказваме. Сигурно излъгал някоя млада и глупава. Не мога да си го представя. Бележка от хотел. Нямам търпение до следващия път. А, тя на фактурата му е сложила. Може да е някоя секси счетоводителка. Ами да. С целувка. Е, какво е това? 15 годишен брак. Ма той нали ти казва, бе, момиче? Мен момиче е тази скочубра, бе. Добре, бе, се тя. Не е хутка да обижа жените. Та тази скочубра. Не, бе. Не, смисъл, че е възрастна жена, не че е момиче, тя иначе е много симпатична. Става въпрос, че той човек отиви и казва в прав текст, така и така имам друга, искам да се разделиме. Да. Тя почва да търси някакви доказателства, дали той наистина изневерява. Точно, да. И сега намира чатов и казва, мале, какво е това? Да. Чатов. Чаквай се, че и се очудва. С тази екипировка катерия. Планини. Виждам, ма много е як новия панталон в Кондас Спектрум. Защо се смееш? Няма ли допълнение на... Но... Но, обаче... Няма защо... Същия го има... Защо очакваш от мен нещо да кажа нещо такова? Същия го има в пауза за 340 лева. Еми да, ето, значи... И в Made by Society обаче кафяв за 800 лева. А в Кондас? А в Кондас е 69,90 го пуснахме май. Което е супер. Еми за панталон ми че окей. А като за зетото на дълботреба за 8 лева, доста добре, 8 пъти печалба. Е, като платиме данъци стават 11. И го брандираме. И някаква му пише, нямам търпение до следващия път. Коя си ти, бе, моето момиче, бе? И какво на мен ми се кара, се едно сега съм момичето. Да, към тебе гледаш. Ма башка ме не гледаш. Ти ли нещо? Башка. С какво е по-добра от мене? Секс, години. Чакай, чакай да видим. Заради секса ли е? Да беше казал. Какво не му харесва? Да го оправим. Нищо. Не, да, да. Трудно се оправя всичко в секса. Айде...
Най-голямата беда на 40-годишната домакиня е да извърши сапунката и семките и кафето. А той слага край на 15-годишният ни брак. Аз не разбрах от колко години се жени. Ама и аз, да. Че нещо... Мисля, че 3-4 или... 15-годишният ни брак. И ще дотия да ти взема още семки. Да. Ходи до билата, ама ти си носиш турба, да. По всичко личи, че Михаил не изневерява на жена си от вчера. Елена трудно преглъща факта, че е била лъгана. Но гневът я мотивира да се махне от семейното жилище час по-скоро. Елена е открила, че в съседната кооперация се дава апартамент под наем. Айде! Ама тя па виж каква е. Много токсик ми изглежда това, да си вземе апартамент точно в съседната сграда. А тя как си го позволи този апартамент? Еми OnlyFans, аз ви казвам. От издръжката на децата. Ако ама застана... те децата няма да са с нея. Ама ако нали застана... ще ли да си останат в стария апартамент? Ако застана така, вместо да минавам назад, така сме като аптекарски шишета. А ти причиш на моряк. Тих бял дуна, все вълнува, весело шуми. И радецки гордо плува на златни вълни. И радецки гордо плува по златни вълни. Е, до година тримата на турне ще имаме програма с пеене, да не ни питат, ама какво става на Арабата тур? Да. Те постоянно ме питат по интервюта такива неща, ама вие какво правите на Арабата тур, какво включва програмата? И аз не знам... Да, в повечето случаи аз не знам какво да кажа, защото то са фен срещи. Имаме магазин, от който може да си вземат сувенирчета, говориме някакви неща по микрофона, но основно се редат на опашка, идват до нас, снимат се с нас, говорят си малко евентуално, даваме им автографи и си тръгват. И аз няма как да им го обясня и понякога казвам, че правиме стендъп комеди. Така ли? Да. А те наистина се смеят, говориме си някакви. Иначе е стендъп комеди. Искате ли по Коледа да излезем на Витушка, да се облечем в коледен дух и да пеем коледни песни. Да, винаги се. Хайде! Елховине! Ако успее да го наеме, поне един проблем ще отпадне. Децата ще могат да виждат и двамата си родители по всяко време. Това е моя дом. Всичко сме купували заедно. Радвали сме му се. А сега трябва да се изнеса. Не мога да си го представя. След 15 годишен брак. Просто не мога да си представя за миг живота си съсипан по този начин. Добре, че поне намерих нещо от среща. За децата ще е супер. Все наблизо ще могат да идват при Мишо. А сега какво ще ми кажеш, като децата ще отидат при нея? Ами защото Мишо в един от първите кадри каза, че децата по-добре да си останали при него, защото вече били големи и това им било семейното жилище. Ема как ще... Да, той така може да си говори, ама как това е право на майката по принцип. Е дадено, ако детето е над 13 или 14, може то да избира при кого да остане. Е така е? Да. Е така е? Ма не бе, така е, по принцип, по закон е така. Елена се уговорила, че още днес ще огледа апартамента, който тък му се освобождава от предишните наематели. В 2 след обед тя отива на оглед. Неловко и е, че по този начин съседите ще научат за раздялата и с Михаил. Ами тя да си беше взела в същия вход, ако иска апартамент. Да. Ама те да са близо децата, защото не могат да се возят в мирисания рейс, за да идват при майка си. Тя не желая тази, да, тинейджер. Тези Стоянови са странни хора. Никога не сме били близки с тях, а нищо, че сме съседи. Поздравявахме се. В смисъл, че никога не са били Лили Иванова с тях. Да ме били Лили Иванова. Здрасти, здрасти, как си? И до там. Някакси саможиви ми се виждат. Какво? Саможиви? Саможиви, или да. Самодиви? Саможиви, значи такива, дето не общуват с много хора и темерути, демек. Темерути. Нямам големи очаквания, но не знам. Друг вариант нямам, така че... Единственият вариант е да живее в съседната кооперация. Я да ги видим сега тия двамата. Това не е ли господин Кусинов? За Елена ситуацията е напълно нова. Иде с кое те е със. Тя никога не е имала собствено жилище. Навремето се е изнесла от студентската си квартира, за да заживее с Михаил. Хола е добър, да. Някакви шезлонги. Ама тя още с влизането. Хол е добър, да. Ще мога да вода клиентите си тук. Защо има шезлонг? Ама то са два. Да, да. Има светлина. Ще има някои леки промени, така. Дъво паркет. Но не е лошо, да. Дървен паркет ли каза? Да. Какъв друг паркет има? Кадров. Кадров. Има ПВЦ сигурник. А какво се случи с предишните наематели? Убихме ги! Защото не ставаха от шезлонгите. Защо се изнесаха? Момичето роди в момента и
се изнесе. В момента, тя в момента на раждане се изнесла и е влачила отзад бебето с пъпната връв. Да събира прах. А те се изгони докато раждат сигурно. Що се изнесха ми момичето роди? Ние малко децата ни шокираха. Не обичаме деца, да. Шума, да и това не беше. Нали знаете, че имам две деца? С вас ли ще живете? Ами да, ще имат собствени стаи и тук и при мъжа ми, но моля ви, не се притеснявайте. Те са големи и добре възпитани деца. Ама и тия са селхата. Ма, нали е топло навънка? Ние виждаме всички са леко облечени, защо във всеки апартамент има коледна уха. Да не би да вдигат много шум, защото те са тинейджери някакси. Не, те са добре възпитани, уверявам ви, че няма да създават проблеми. Те са тинейджери и само ще викат купони, ще правят, нали, хора, няма да имат. Ама те, другите са ги изгонили веднага след като се е родило бебето заради шума, а иначе следващата наемателка е с двама тинейджери. Да, нямам проблем. Вика, спокойно се опрем. Да. А те пък, колко мога да си нечовечен, да роди веднага да изгонат. Еми да. Те може с предварителна оговорка. Ако ще раждаш, тръгвай. Надяваме се. Надяваме се, да, навънка е гледката. Навънка е гледката. Колко нетипичен апартамент. Винаги съм искал такъв. Аз винаги съм живял на зазидани прозорци. И гледката ми е била вътре. Или гледка към другата стая, към хола. Да, а тук имаме към кухнята. А даже имаше от кухнята към другата стая по едно време. С едно прозорче. Не мога да повярвам, че децата ми са проблем да си наема жилище. Какви хора са тия Стоянови? Те, защото нямат деца, най-вероятно заради това не ме разбират. Мъжът ви там ли ще остане? А то верно, гледай къде е къщата им. Да ги шпионира от балкона, човек. Е, това е много психопат. Ма, токсик двор направо. Ай, намолите се. Ма не, искам. Мъжът ми за сега ще остане в къщата. Не сме решили още достатъчно въпроса. Просто питам и за найма, да ни би нещо... Ужас. Матяна не е ли каза ужас? Просто да питам за найма. Ужас. От балкона се вижда нашата къща. Идам и да избягам. Но трябва да се стегна заради децата. Истински късмет е, че успях да намеря този апартамент. Толкова близко до нашата къща. То тя с какви пари никога не е работила. Не знам ясно къде взе пари, това се чудна. Очуден съм, че семейство Христове се развеждат. Невероятно е. Невероятно. Ама къв някакъв седи такъв и невероятно е. Семейство Христови се развеждат. Семейството никога не правят такива неща. Се развеждат. Михаил работи, изкарва добри пари и найма, сигурно ще се плаща. Не очаквахме, че децата ще бъдат с нея. И затова малко се притиснихме, но... Притиснихме? Та на 51. Абе, айде! Объркали се при монтажа. Някой, не знам кой е монтажист на телевизия. Да. Тъй като я познаваме, ще й дадем шанс да живее у нас, заедно с децата. След скандалите от последните няколко дни, напрежението витае във въздуха. Скараните родители не знаят как да кажат на децата си, че се разделят. Ама това е много крипи. Много. А това дали е някакъв труп, който просто седи там? Може бабата. Ели не е съвсем сигурна, но Михаил смята, че сега е моментът да го направят. Сега е моментът да го направим пред децата. И почват се лашкат на масата. И така си оправят отношенията. А видяхте ли колко скъдно количество храна имаше в чиниите им? Деца, трябва да ви кажем нещо важно. Чувате ли ме? Нещо важно трябва да ви кажем и имаме да говорим. Елена, ако обичаш, ще седнеш за малко. Тя им сипа вода в чиниите, ма. Вода в чинията сипа. Не всеко семейство си има вътрешна култура. Е, кой да, искаш? Да, са, да. Виж, че ще вечерятка и си из хляб. Са мандарини, бе. Какви мандарини по това време на годината? Ти от ли си? Това е Коледа. Аз май мандарини само на Коледа ям. Еми да. Да, Коледа. Да не би случайно да е Коледа, обаче там всичките да ходят облечени от носталгия по лятото. Е, нали има лъхички, аз по това се рефирам. И снежен човек на хладилника. А то е лято, бе! Топло, бе! А ние ще няма кажете за този огромен кашкавал на маса. Не, това може да е домашен сапун. Ще го стържат в пералнята. Не бе да си мият ръцете тук за такова да си премиват. Имаме да обсъдим някои неща с вас, с майка ви, да ви кажем какво сме взели. Взели сме решение. Решение сме взели? Ма, за какво става? Ти сам го реши. Взели сме решение. Решение сме взели. Да се разведем. Ние да се разведем. Това, един глашатай си викнали там. Те ще се развеждат! Ние ще се развеждаме! Те ще се развеждат! Мамо! Защо?
Имам един приятел, дето участва в такива пиеси пребаси живота. Да. Гуркото момче. Дай да заблуждаваш децата, че заедно сме го решили. Добре, без истерии. Решихме да се разделиме с майка ви, да живееме на различни места. Не може така. Разделни начала. Не може така. Не може така. Не се притеснявайте, за вас няма нищо да се промени. Всичко ще стане. А тя нали ги гласи да живеят при нея? Само вече няма да живеете тук, но нищо няма да се промени за вас. Няма да ви изоставя мен. Какво става сега изведнъж? Бях, че си много добре. А ние къде ще живеем? Нали знаете Стоянове? Да, гадярите. Не така, няма да се отнасят така с хората. Чакайте, не сте чули още. Станете тука. А те можеха да го обсъдат това преди да кажат на децата. Да, те пред тях. А те право на мнение нямат. Дупка в комуникацията, бих казал аз тук. Ще живеете при мен. Съвсем наблизко е. Чудесен е. Ще си имате собствени стаи, както и тук. Не, ще живеете в тази къща, във вашите си стаи. Чакай, Кали. Марти, моля ви. Деца, искаме още нещо да ви кажем. Деца, моля ви! Деца, баща ми си е намерил купур. Видя ли какво стана? Да кажеш на децата си, че се развеждаш. Това е най-тъжното и най-трудното нещо на света. На майка ми и баща ми им беше толкова лесно. Как ти съобщи? Еми, на вечеря, да ти кажем, развеждаме се. Добре, няма проблем. Веско ми каза, че е ужасно, когато виждам баща си само събота и неделя. Не искам мама и татко да се развежда. И той офейка преди да му кажат добрата новина, че просто ще живеят на 30 метра един от друг. Да. И майката постоянно ще ги гледа. С бинокъл през терасата. С телескоп като тетко. Видя ли какво направи с децата, бе? Ти си виновен. Сега какво? Доволен ли си? Нямало да се местят. Как няма се преместят, бе? Кой ще грижи за тия деца? Ти ли деци се на работа или она, аз знам каква е даже. Ма, вижте как театрални чисе, но наистина на пиеса. Она ли ще се грижи за тях? Дори не знам каква е. Живота ми е съсипа. И децата също. Плача! Значи, бъди спокойна. За децата аз ще се погрижа. Няма да ги оставя. Много съм спокойна, да. Страшно съм спокойна. Проблема е с теб, ти си проблема ми. Но сега ще забие вилица в сърцето и тя това е... Разби ми сърцето! Освен ножа в гърба, сега е вилица в сърцето. Натика ми една лъжица в гърлото, поне да е пълен комплект. И това ще почне да пее вече мюзикъл идва. Да, изневерих ти! И една малка лъжичка, ама там няма да казваме къде ще я забравя. Малка лъжичка. Място не остана. Една малка виличка за тортички между в ногтите. That escalated quickly. Изневерих ти, изневерих ти. Татко, как можа? Да, отстрани, да. И хора, и хор. Я пейте. Как можа? Как можа? Татко, как можа? Проблема не е с мен. Аз ли имам любовница? Аз ли ходя по хотелите, а? Не, ти имаш любовник, сигурно. Да. Аз ли имам любовница? На бащата му се спи много вече. Защото днеска две генерални репетиции, сега това. Айде малко престани с тези истерии и децата горе се чуват. Аз си съсипах този брак, Мишо. Какво като се горе децата и ни чуват? Нека да ме чуят, още по-хубаво. Престани, моля се, не създавай проблеми повече. Бракът ни е леш. Аз ли съм проблема? Ти си проблема, Мишо, проблема е в тебе. Даже и бележки намирам. И фактури от хотели. Как няма, съм изнервена. Изнервена ще бъде. Ходи да прави секс в хотели и фактури зима. Това е много нагло. 9% си 9%. На баща пука секретарката и затова го оправдава като разход на фирмата. Изнервена. Добре, че излязах, не знам какво щях да го направя. Наистина не знам. Хем ни зарязва, хем ни разправя, че тя да се грижи за нас. Не знам какво. Според мен накрая ще стане нещо, което ще преобърне животите ни завинаги. Ще има голям плот твист, как се казва. Да, ще падне червената завеса. Ще има брат. Той примерно ги оставя не заради жена, а заради мъж. Не заради мъж. Майка си. Не, нещо друга причина ще има. Не, че има любовница. Ще видите. И това било най-доброто за децата. Най-доброто го имахме до ония ден, когато имаха дом и семейство. Ма те и сега имат дом, ама айде. Даже два. И двама родители. Опитах се да я обясня.
Какво повече мога да направя? А чакай сега, той е на 40, а тая на 51. Не, не, она беше на 51, те са поетеса. Да, да. Нали вика? Какви са тези деца, деца, деца? Ще живеят тука, но ще изхвърлят всеки ден буклука. Иначе няма да ги допусна, а тоя мъже и как искам да го пусна. Мразя деца, майка им да... Да живи здраве. Благодаря. Стига, ба! В живота на Елена е настъпил драматичен обрат. Тя ще направи късо, за да подпали къщата. Не, сега трябва да отиде при мъжа си, докато си взима вана и да пусне тоя тостер във ваната и той направи... Ти му би! О, не! Съпругът и Михаил слага край на 15-годишния брак с шокиращо признание. Абе, те, Филин, са ли малко изгорели? Малко в повече. Това не е ли крем карамел, който също е доста изгорял? Запуш ли си крем карамел да се прави в тостер? Накрая се окаже, че икономът е убиеца. И любовника. А икономът също си имал връзка с градинария. А слугинята е бременна от това малкия. Не, дойката. Или будеш селенът. Да, пейо. Пейо, ти беше по-що. В момента Михаил е на работа. Докато закусват, Елена обсъжда с децата новото им жилище. Да знаете, че днес от училище ще дойда да ви взема и ще отидем да разгледаме апартамента. Какво сега не ти харесва? Препечени са... Малко. А те чисти въглени. Стига да е расист. Е, така, филейките. Препечени. Малко ги изгорих. Ще си изберете стай. Къде? Защо? В апартамента на Стоянови, за който говорихме, нали спомнете? Ама на третея, те ми мразят децата, как ще върна при тях? Дай, къде ще ми стоят нещата, дрехите? А те май Стоянови са известни в целия квартал, че мразят деца. Защото иначе откъде ще имат информация, те малките. Тя според мен е деца поетеса. Си е купила от събора пистолет със съчми и ги стреля отгоре в двора им. Те бяха много любезни хората. Деца! Да, много любезни. Не, какво ще се стане, ако не ни бяха предоставили апартамент? Убихме предишната наемателка, че имаше дете. И докато роди, изкормихме. Там не зиграме PlayStation. А лаптопа работи бащата с него с нас. Да, ами ако не ще купим друг лаптоп. Да, разбира се, ще купим още 10 лаптопа. Как си го въобразяваш това нещо? Много ви моля. Тук си ми е живота, стаята, нещата. Тук ми е живота, тук ми е сърцето. И при мама няма да живее детето. Проклето. Всичко. Свикнал съм си тука, не мога на ново място, просто не искам. Та работи като стриптизерка 100%. Да, ето се вижда даже. А, да. Нямам повече, ето 5 лева. Разделете си ги, Калина! Мартине! И те, добре. Ето 5 лева, това има надника за деня като на един главен герой в един много обичан от наш филм. Бягай. Да, да. А бацто не е гледал Бягай. Как не съм гледал Бягай, бе? Не си гледал Бягай. Гледал съм. Как се казва главния герой? А, Ден Дилинджер. Не, за какво се разказва? За какво се разказва? Гледал някакви моменти от моята реакция, но никога бе, в дълбочина. Не, бе, с Поли даже. Тя не ги пускаше. Е, дама само някакви епизоди. А защо тук? А, реагирахме да. В канала на Поли. Е, трябва да си го пуснем. Това е железен филм. Но е много дяк, да. Кога съм правила такава закуска на децата си? Не съм и виновни децата. Той е виновен за всичко. Защо не дойде и не им обясни за какво става въпрос? Защо аз да се преструвам, че нищо не знам? Защо да го крия от децата си? Никой няма кара да се преструва, че нищо не знае. Той каза всичко в прав текст. Сопри то климатик, че ми измръзнаха... Кое? Кайсиите. Ами е там е дистанционното, ме много далеко, далеко. Дула у мен е това. Не дула от тебе, дула надолу. Да, надолу. Значи ти като всеки башу старец, кайсиите ми. Климатика ти е големия проблем. Башо кайсиите. Причината за смъртността е климатика. Никой... Да! Миналия век никой не умираше. Елена отива на пазар. Айде, давай. Така че, като заговорихме за пазар, поръчайте от чисто новите пазарски торби на Кондас. Ма те и за училище стават, това са универсални чанти за всичко. И за университет, както казвам. Да, може ли си носите химикалката и тетрадката в тях? Ма да, всъщност са много готини. Ма да. По 2,50 ги има на Илиенци, но те ги продават за 5 пъти повече. Няма ги, аз съм проучил. Шегувам се, аз се шегувам. Те по принцип, ако тръгнеш да си продаваш такива текстилни торби, са по 20 лева, това не знам защо. Да. А тези са супер. Въпреки че животът ти е съсипан, ежедневието си иска своето. Пазаруване, готвене, чистене, кладене и пране.
И с всичко това Елена трябва да се справя сама. А до сега? Да, тя до сега, доколко разбрахме, същото го е правила. Тя даже го казва, че сама го прави. Макар че точно в момента би предпочела да бъде сама. Елена! А, ей! Нина! А, Нина! Елена! А, Нина! Здрасти! Здрасти, извинявам. Бях се замислила. Как си ти? Ай! Как си ти? Добре ли си, кажи? Не съм добра. Случиха се разни неща. Жена ми изглеждаш нещо. Тежко ми е на душата. Ленче. Ленче. Трудно се живее в това апартаментче. Но какво да ти кажа? Смешно се разделяме. Сериозно ли говориш? Да. Имаш ли време? Искаш ли да пием кафе? Искам, да. Само ако ме черпиш. Изобщо не можах да повярвам. Първо изглежда супер разстроена, тъжна. Тя не е такъв човек. Тя е винаги усмихната, лъчезарна. Нина е потресена от новината за развода. Самата тя е разведена от 2 години. Ма как може винаги да има някакви хора на средна възраст, които са потресени от това, че някой се развежда? Еми, толкова много двойки се развеждат. Те, нали, изглеждали перфектно. Ма то отстрани всичко е лесно. То отстрани винаги нещата изглеждат много по-добре. Да. А ако една връзка или брак ти изглежда зле отстрани, вътре е много по-зле. Да. Ако един брак ти изглежда много добре отстрани, то може и да не е добре. Обаче, ако ти изглежда зле отстрани, то вътре е 1000 пъти по-зле. Почна за на работа. Това са 13 години. Отиваш в бюрото по труда. И тази стъпка мисля, че ще я направя. Нали няма да разчиташ на него? Той обеща, че ще ми издържа. А това за първ път сега го чуваме. Той обещал, че ще издържа, но не е какъв и е проблема с това. А за какво тогава споменават се това, че трябва да отиде в бюрото по труда и тя казва, да, това май ще трябва да я направи тази стъпка, ама той каза, че ще ми издържа. Абе, тя явно да си... Той ако ще я издържа, за какво ще ходи в бюрото? Ема да се подсигури, защото той сега ще я издържа, след една година може да не иска вече да я издържа. И той си е съвсем в правото за това. Ще го мисли тогава. Да, ама тя ще взима и помощи в бюрото, така че ни преди. Ще взима помощи в бюрото, ако до сега е работила. Тя няма стаж. Ти обещае много неща. Всичко ще ти обещае, само да е тишина и спокойствие, да си далече. Поне за децата сме се разбрали. Пресичат улицата и са при мен или при него. Какво значи пресичат улицата, като те са буквално както улицата, тук е къща, тук е блока. Те са в двора. Фърлям им едно въже и те се катерят до втория етаж. Те ще не опнат едно въже. Каква улица видяхте там, защото аз от балкона си вижда директно долу от двора им. Никаква улица не се вижда, която да пресича двете местоположения. Намираш работа. Събираш си децата. Да. За да ти е спокойно. Да. Не можеш да разчиташ на някой, който не иска да те вижда. Тя по така значи не иска да я вижда. Ама той просто има любовница. Да, влюбил се в друга жена, не е в лоши отношения с нея. Не, има нещо друго, има нещо гнило. Нещо гнило има, да. Ще изплюят камъчето. Може би си прави. Преминала вече през един кошмарен развод, Нина дава на приятелката си ценни съвети. Те винаги едни съвети дават, дето да те закопат още повече. Те приятелките помежду си дават съвети, които те самите не биха спазили. Да, и това го има. И предлага да се пренесе при нея за няколко дни. Елена благодари. О, за няколко дни. Чакай бе, да, за няколко дни. Това не ми звучи добре. Нищо, само приятелска услуга. Ама чакай, нужна ли е тази услуга? Тя нали вече си е намерила апартамент, мъже ще издържа. А, то няма смисъл. Той да се отчете, аз съм приятелка, ще направя всичко за нея. Ела да спиш в нас и да миеш чиниите 3 дни. Ма тя каза добре. Абе, замислили сте си, че едно левче и дволевката, едното е сребърно с златен кант, а другото е златно с сребърен кант. Уникално. Ето, вижте. Вижте, ако не сте виждали, покажи му, ако не са виждали левче дволевки. Ако нямате дволевки. Но не иска да е далеч от децата си. Нина обещава да й съдейства винаги, когато се наложи. Знам колко е тежко да загубиш всичко. Искрено се надявам, че Михаил няма да изгорчи живота. Но какво значи като загуби всичко? Какво е загубила тя? Загуби всичко се, но много боли да, нали, не дай си Боже, да загубиш дете, всички близки, роднини, да останеш сам. Тя какво е загубила в момента? Просто се развела. Живота продължава, има си деца, може да се ходи да хване работа, да си бачка, да си изкарва пари, да си вземе децата при нея и просто си намери друг да, мъж. Да, не. Тя финансовата част за сега от нещата не е загубила, защото мъжът щял да я издържа. Загубила е брака си, обаче той със сигурност не е бил толкова щастлив, щом е допуснала мъжа и да спи с други, че пак чак да се влюби в друга. Със сигурност нещата между тях са истинали вече, така че нищо кой знае колко изненадващо няма. Не, пак казвам, че има нещо гнило. Въпреки, че обича децата си много и може би няма така лесно да ги остави.
Нина ме посъветва да се боря за родителските права и за по-голяма издръжка. Ама какво значи се бори за родителските права, като тя е майка? Тя има родителските права, по-скоро бащата трябва да се бори за родителските. Ема някои пъти на бащите ги дават. Да, ама майката трябва да е много-много изпаднала. Всъщност, чакайте малко, знаете ли, има един закон, според който дори апартаментът да е на бащата, в който живеят, ако двамата се разведат и имат невръстно дете, т.е. той е под 14 годишно, както те имат едно такова, трябва майката да остане в този апартамент, за да го гледа и като стане то на 18, вече бащата може да си го вземе. Да, по принцип, вие преди малко казвате, че нали, над 14 години децата трябва да изберат къде да останат. В случай едното е на 10, другото на 13 години. Да, в този случай. Аха, в този случай тя направо просто взима децата, отива някъде, почва да работи, има си заплата, мога да издържа. Тя майката трябва да е наистина на дъното, да няма никакви пари, къде да живее, какво да прави, за да дадат децата на бащата. Ама в нейния случай... Някаква много пробита така наркоманка, да... много зле трябва да е, за да... Ама в нейния случай е нещо подобно, защото тя има две деца. Никога не е работила, което значи, че не може да си намери някаква високо платена работа. Трябва да плаща наем и сметки и храна. И издръжката за тия деца може да бъде символична. Сервитьорка в Хепи отива, взима да. Се твърда заплата и по 2-3 хиляди бакшиш на месец. Ма те млади взимат, май. А, ти знаеш какво плати за работници. Да, тя ако е чевръста. Абе, мисля, че ако ставаше толкова лесно да взимаш висока заплата, нямаше да има толкова недоволни българи, да кажем 90%. Ама недоволни българи, защото българи не искат да не работи нищо и да взима 3000 лева. Доста хора. Докато, примерно, сега наистина е тегло, като си сервитьорка в Хепи, защото ти 12 часа си на крак, не спираш нон-стоп напред-назад. То това си е някакво убийство. Но мога да изкарваш пари, ако искаш. Да, има винаги варианти. Да, но то е наистина е по-трудно, когато си вече възрастна, особено тя няма никакъв опит. Ако кандидатства тя в Хепи и няма никакъв опит, и кандидатства някаква млада, която също няма никакъв опит, те ще предпочитат по-младата. Ма те имат винаги глад за. И това не е само Хепи, те са много заведени. Да, много да, неща да. И сладкарници неделя постоянно, ви ще търсят. Постоянно се търсят. Между другото, ако си търсите работа в сладкарница неделя, условията за работа са много добри. Ние ги гледахме. Даже мислиме да спираме с YouTube. Да, може да се насочите. Да кандидатствате, да. Елена е благодарна на Нина за съветите. Явно ще й се наложи да се занимава с проблеми, за които даже не е подозирала. Тя за пръв път обсъжда с някого предстоящия си развод и това й се отразява добре. Елена се вслушва в съвета на приятелката си и отива в бюрото по труда, тъй като не е работила от години. Ето, това е тук. Сега момента да разбереме какво наистина ще се случи. Тя, нали, не е работила отдавна, бюрото по труда. Те ще намерят просто работа. И ако откажеш три пъти, доколкото знам, от бюрото по труда, няма. Ама те ти намират някаква работа, на която ти не си доволен, защото всеки има претенции. Малко са хората, които си кажат, аз да работя без значение какво. Да, в повечето случаи не харесва и затова имаш да откажеш три пъти, мисля, че. Или един път даже, май. Ми не знам. Мисля, че един. Добре, бе, ама това бюро по труда не функционира ли като джобс? Да, да. По същия начин. Ти просто вместо да гледаш обяви и да си харесваш, отиваш в бюрото по труда. А като държавна институция, предполагам, то не работи на много високо ниво. Еми, на смисъл, където търсят работа и които фирми са регистрирани към бюрото по труда. Да, джобс БГ, това е. Има глад. Отиде. Отиде в бюрото. На нея е много трудно да се ориентира в ситуацията. Добър ден. Добър ден. Удобно ли? Да, заповядайте. Да, благодаря ви. Здравейте. Бих искала да се регистрирам при вас. Аз съм медицинска сестра, но не съм практикувала доста дълго време. Това сега е чисто ново. Той епизод не спира да ме изненадва. Да, ще виж накрая. А, ти няма да виж. Някаква друга квалификация имате ли освен това? Не, но мога да работя с деца. Имам 13 години опит. Това е добре. Мога да работя с деца, имам 13 години опит, готвя на своите деца. Да. Евентуално можем да помислим за детски градини или нещо от сорта, ако искате, където си може... И вашето образование може да ви помогне там. Разбирам положението на госпожа Христо е изключително деликатно. Нещо не мога да... Колко пък деликатно да е? Ама, то по принцип така ли става в бюрото по труда? Отиеш в бюрото по труда и те ти намират работа. Да, сега това обсъждахме. Аз съм бил в бюрото, даже като станах на 18... Да, чакай. Като станах на 18 години даже. Като те изментиха с парите за фейсбук страници. Не, аз изкарах от там, ама аз, защото като станах точно на 18, няма
нямах търпение, исках да си почна да си изкарвам аз пари да си работя. Въпреки че аз изкарвах, те хората не знаят, аз там от Facebook страници, от реклами, аз съм предприемач от малък, но все пак исках да е така да работя нещо, да хода сервитьор, нещо е така да бачкам физически да видя какво. На морето гипсът. Не, тогава не беше на морето. И ми намериха да в бюрото по труда и те казват, има свободни места сервитьор в ресторант еди кой си. Така, барман тука. Тука еди какво си, ти си избираш, да, и готово. Ама идеята даже, че са, нали, тук се води, че е лято. Да не говорим, че лятото на морето пък е зверски глад за сервитьори и за всякакви неща, защото там е сезонен бизнес. Ема тука фирми се регистрират в бюрото и JobsBG, както да. Каза господин Светославов. Но то е безмислено да ходиш там да се регистрираш при положение, че има JobsBG, да, и ти просто можеш да го отвориш и да видиш обяви. Ама в бюрото ти плащат, ако имаш стаж, то това е плюса. Скъпи приятели, стискам ви ръката, аз тръгвам. Тръгваш ли си? Да, от тая реакция да ми разкажете после какво се случва. Сега ръката ли ще ни стиснеш? То ние сега и ние приключваме, да. Няма да я довършим. Напишете в коментарите дали искате хаштаг втора част на... Хаштаг втора част. Хаштаг. Хаштаг Ева. Да, хаштаг втора част. Ако искате да си продължим реакцията на този епизод, Trius Me. Чао от мен, скъпи приятели. Целувам ви. Бацате те, целувам на всичките места. Мъци аз... тебе също и вас. Нека го изпратим с аплодисменти. Благодаря, благодаря. Публиката на жега. Изпей още някоя песен, публиката иска, викате на бис. Още! О, кажи още някоя смешка. Още! Изчакайте, изчакайте, хора, изчакайте. Айде, че бързо, виж, че вената му излезе на врата. Сега ще направи. Трябва да кажа още някоя смешка. Виж, хората искат, всички викат още, още. За хората кажи още някоя смешка. Още! Падна ми батерията. Браво! Браво! И това беше Йон Петър! Комиците! Ще направим всичко възможно да може да намерим подходящо за нея място, но първо и най-напред може би трябва да се съсредоточим в нейните квалификации. Бяха много любезни в бюрото. А то наистина там имаше просто едно бюро в стаята. Ама то това е бюрото по труда. Но имат изисквания, за които аз не знаех. Допълнителна квалификация. Иначе имат предложения за мен. Но доста ниско заплащане. Да, това е проблема. Тя не е работила 20 години. Иска на топ позиция за топ пари. Иска менеджер. Не знам дали ме устройва. А и тоя период от 30 дни, който трябва да изчакам, просто е много голям. На мен ми трябва нещо сега. Не е вярно! Нали мъжа я издържа? Да. Нищо не й трябва сега! Да, реално, да, тя се намери квартира, той ще й плаща. Не знам, много объркана ситуация и тя даже не знае тя какво се случва, май. Те сценаристите не знаят какво се случва. Да. Елена, какво правиш? Трябва да поговорим. Аз имам срещи, какво трябва да говорим с тебе? Трябва да говорим. Ей, той с розовата риска. Ама хвана го, това беше май вървежен, важен момент. Не може така да нахуваш в офиса ми, тук се работи, това не е място за семейни скандали. Ако можеш моля да чакам се, до вечера, нямаше да идвам в глупавия ти офис, да те гледам как флиртуваш някакви колежки и се лигавиш тях. Така. Интересно ми е, кое е било това нещо, което не може да чака до довечер. Или всъщност причината за скандал е това, че той има колежка в офиса. Точно и тя е дошла просто за да се заяде за нещо. Да. Докато аз се тревожа за бъдещето. Елена. Идвам от бюрото по труда, знаеш какво ми предлагат? Някакви мизерни пари. Имаш ли представа как се чувствам аз? Ама какво му пука, бе? Чакай малко. Тя отива да му дига скандали, че не е работила 20 години и предлага по-малко пари, отколкото иска. Ма той човека си има работа, има си бизнес, всичко такова и тя, да, държи му сметка, защо не й дават пари на нея? Ми какво е той виновен? Аплодисменти за Йоан Петър! Донесе два стека вода. Чакай да го... Храна за бебето на Сандър. Чакай, че храни детето ми. Благодаря ти, батко, че храниш детето ми. Моля. Мале, мерси много аз. Мале. Управи ми деня с повторното. Браво, Йони. Хората са на крака. Хората са на крака, гледай. Браво. Айде и ние. Утре. Ох, оу. Ела, че се ударих. Какво искаш от мене, нали? Се разбрахме да ти плащам найма. Какво искаш от мене сега? Найма щял да ми плаща. Какво иска повече? Аз не разбрах, той само ще плаща найма или ще издържа. А тя сега иска да се разведе с него и му държи сметка, че той не стига, че е благоволил да и плаща найма, а останалите сметки? Да, много нагла. Тук се работи, не мога да ти слушам скандалите. Само как те гледахме, твоята професия, твоите успехи. Какво и става на тази жена? Забранил се ми да идва в офиса да ме преценява докато работя. Ти мисли,
мислиш, че ми е лесно? Додо, те моля за пари ли? За пари, додо, те моля, мислиш, че ми е лесно ли? Оу, това да не е... Е, това е. Преслава 2006-та. Да, дяволско желание же ходи да снима и това е той, между другото, от клипа. Моля ти се... Така ли, какво моля ти се? Имам срещи, аз трябва да работя, за да ги изкарвам тези пари по някакъв начин. Ако обичаш, до вечер ще говорим. Благодаря ти, извинявай. Нека да влезе след 2 минути. А той да не е на кастинг за Music Idol. И те го, и го слушат някакви бизнес партньори, Васил Бойков е в антрето. И... Има нещо. Бойко видях също. Истеричка. Бясна съм. Бясна. Как смея да ми изхвърля на улицата, без да ми дава никакво обяснение? Нина ще се окаже права. Иска да ми вземе децата. Ами той каза, че децата може да си живеят при него при положение, че тя наистина от другата страна на улицата. За какво трябва да се местят, наистина да са в някакъв шок, за да може само и само да живеят при нея символично. Защото те винаги могат да се прибират при баща си и само да изглежда, че при нея са им дрехите, а те да си спят при него. Те се едно са в лятната кухня просто. Другата... сграда. Ами аз предлагам така да приключим реакцията. Че децата живеят в плевнята, при кравите. Да, децата ще живеят в плевнята. Оптимистично. При кравата, майката, да. Е смисъл символично чисто. Да, отидете до някой супермаркет, купете си нещо за ядене и от кондан също си вземете такава чанта, да си сложите покупките или някакви други неща, ако си взели, примерно панталони от втората употреба или нещо, можете да ги поберете. Да, както и нашите панталони, те са много готини. Да, наистина. Много, много готини, много. Я да ги видя тия панталони, много готини панталони. Е, тук са най-готини. Браво, да. Може да си вземете нещо до 15-10% отстъпка на всичко, подаръкте трапка с всеки артикул и новите ни неща, да. Чанти и панталони. И пъзлю също е в кондас. И пъзлю, да, взимайте си и пъзлю. На екраните пред вас може да видите предишните... екраните да са тук. Да, на екраните пред вас... Да не засенчват тези екрани. Можете да видите последното качено видео в канала, да се абонирате за моя канал, за канала на Сандлив и да видите мърч от Кондаунс. Много благодаря, че бяхте с нас. И аз благодаря, бъдете живи и здрави и пазарувайте на воля. Аре, бате! Даже трябваше някакъв по-голям сет да си направиш, защото е много готино така да можеш да си ставаш, да си ходиш напред-назад. Ами, нали там са ти новините?